Claido mere di colarci da Rio Santo Moria. Redisti comor de cala di Rio do Morte d'Aleria. Rodesconte comodaria. Ridosteler di Marbai de Cante Comoria. Помазани тут свише, халелуя. Алелуя. Призовавам славното име. Алелуя, Исус. Призоваваме името на царя на царете. Алелуя. И заповядваме ти, душе, нечисти в славното име на моят Господ, В името на напусти от живота на това дете, сега в името на Исус. за да се издигне царя на царете. Амин. Боже, Твои слуги те молят тази вечер. Амин. Съгласни повече от двама. Амин. Ти ни каза, търсещия Отче в името на Сина. Ние вече сме получени. Враже нечисти. Заповядахме в славното име. Алелуя, Господи. Напусни! Сега в името на Исус. Не те молим, а ти заповядваме! Родес Каланди Комория! Цар на царете си, Исусе! О, алелуя. Господ над господарите си, Исусе! Вярвам, Боже мой, че сърцето на този, който очите му сега са сълзи. О, алелуя. Господи, ще сложиш в устата му, хваление, Боже мой! Амин. О, хвара маканджаре ди лори! Прослави се, Боже. Ти си царя. Ти си царя. Алелуя. Ти си алфата. Ти си омегата. Цялата слава отдадохме на Те. Алелуя. Благодаря Ти, Исусе. Благодаря Ти, мой Бог. Алелуя. Благодаря Ти за голямата милост. И ние не погледнахме така, както Ти погледна. Голяма е любовта Ти, Исусе. Благодаря Ти. Благодаря Ти за голямата милост, Исусе, Сине Давида. Благодарим Ти за изцеленията, които Твоите слуги казаха из устата си. Защото Ти си сложил Слово в устата им, Боже мой. А Твоето Слово Ти каза, както снегът пада на земята и не се връща, докато не напои, така и тази вечер, халелуя! Твоето Слово се изговори. Ние вярваме на Твоето обещание. Чакаме, Бог мой! Чакаме да се потвърди Словото Ти. Амин, Боже. Защото Ти каза, ще потвърди Словото си чрез слугите си. Амин. Нека на това място, в утрешния ден, Алелуя, Господи. хората да дойдат в църквата и да кажат, Амин. Исус Христос е Господ, халелуя! Прослави се, Исус. Прослави се, Исус. Прослави се, Исус. Отдай слава на името си, Господи. В името на Исус благодаря. Благодаря Ти, Исусе. Охладнял и отчаян, Ти вървиш и се питаш, защо остават хиляди души от Христа. Нима слънцето е залязло и твоя живот, нима Христос си отиде от твоя живот, и така. Защо си пак с наведена глава и мисли си, това е краят за теб? Не знаеш ли, че Исус те зове и казва нежно Той на теб: обичам те. Не знаеш ли, че Исус теб зове и казва нежно на теб: обичам те. Тази вечер хората трябва да знаят нещо. Една душа е по-скъпа от целия свят. Аз помолих моя Господ да видя душа как се спасява. Двама младежи. Не е важно имената им. Исус докосна сърцата им тази вечер. Знаете ли кога? Когато Исус каза: изберете между живота и смъртта.
те дойдоха със сълзи на очите. Да те позная. И усетих, казва, как Исус попипа сърцето ми. Усетих, че Исус ме викаше. И аз не можах да устоя на думите му. Това е радост за мене, дори със сълзи на очите тази вечер. Защото Исус се радва на небето. И аз мога да се радвам на тези младежи, че избраха живота тази вечер. Да познаят истински Божий А онези, които ни помислиха за луди, да познаят те оглупавяха. А тези, които оглупавяха заради Господа, Господ казва, те са мои. Тази вечер името им се записа в книгата на живота. Благославя ви. Не отказвайте на Божията покана, дори да не сте дошли тук отпреди. Брата каза, някои нямат смелостта да дойдат. Но запомни тази вечер, не лягай без Господа. Кажи му да дойде в твоя живот. Покани го. Кажи, Исусе, ако ти си реален, направи нещо тази вечер за мен, за да те почувствам. Да усетя твоята бащинска милост. Остави на Господа да косне сърцето ти тази вечер. Не се закоравявайте, когато Той ви говори. Исус ви обича. Исус хлопа на сърцето ти тази вечер. Не му отказва. Това носи изцеление в живота ти, в дома ти. Исус каза, ако се спасиш ти, ще се спаси и целият ти дом. Не отказвай. Направи нещо тази вечер заради твоето дете. Заради онези, които ги обичаш, защото Исус обича тебе. Амин, Боже мой, благодаря ти. Благодаря ти, Исусе. Подигни ти глава, изкупление наближава. Не уставай, но се бори за спасение. Ти плачи, нима слънцето е залязло и в твоя живот. Нима Христос си отиде от твоя живот, от твоя живот, от твоя живот. Защо си пак с наведена глава? Мисли си, това е края за теб. Не знаеш ли, че Исус теб зове, обича те. Защо си пак с наведена глава? Мисли си, това е края за теб. Не знаеш ли, че Исус теб зове, обича те. Той те обича. Някои хора стоят очудени тази вечер. Защо плачем? Защото нашият плач ще се обърне тази вечер в радост да кажем амин на това слово. Исус каза, всяка сълза аз ще обърша. Плачеш ли тази вечер пред Господа? Плачем, за да дойде благословението Божие в живота ни. Децата ни плачат, попитайте ги защо после плачат.
Защото Господ е определил радост за тези деца. Те усещат милостта на Господа тази вечер. Ако то малките усещат, вярвам, че и големите го разбират и го усещат тази вечер.